Лъчезар е всеотдаен реставратор. До такава степен, че понякога се отказва от по-добри материални и тем подобни занимания, само и само да се занимава с истинските произведения на изкуството, което са тези останали до нас от няколко стотин или хиляда и еди колко си години. Притежава перфектните задължителни умения за такъв тип професия. Търпение, издържливост и да потиска в себе си някои иначе чисто човешки желания. Завършил съм художествена академия, специалност консервация и реставрация. Това беше първия випуск, значи годината, в която кандидатствах, далечната 73-та година, беше основана нова специалност към художествена академия, която се казваше консервация и реставрация. Това е 4-годишно обучение. Накрая, след завършване семестриално, правих дипломна работа. Тук имах късмет, щастие, може би щастие. Бяха започнали разкопките на римска вила и така, че ми позволиха да се дипломирам с проучване, консервация и реставрация, експериментални работи по римски подови мозайки 3 и 4 век. Тъй като реставрацията, консервацията и реставрацията е интердисциплинарна наука, т.е. тя е наука, в която се изучават много други дисциплини. Не само рисуване, не само техника и технология, материалознание, а трябва много добре да се справя с химията, защото протичат много химични процеси. Там има изследвания, които са физико-химични. Трябва да знаеш какво точно да поискаш, като анализ да ти се направи. След това изучава се физика. Физиката, тя е свързана с фотографията. Там има оптика, има лещи, значението на светлината, след това физични явления, като влага, капилярна инфилтрация отгоре от покрива. Какво става с това, как се променят нещата. Това всичко е физика. Микробиология. Тя е свързана с вредители върху дървесина, върху маслен живопис, там където има хранителна среда, грундовете се правят от животинско лепило, с креда и така. И когато параметрите относителна влажност, температура са нарушени, има създадени условия за развитие на гъби и плесени, тя не е артистична дисциплина. Има много малко артистизъм в това и то в крайния етап на реставрация, когато се прави ретуш. Иначе е поставен на много дълбока научна основа и тия неща просто трябва да знаеш, ако искаш да станеш реставратор, какво да чака. Реставраторският труд трябва да бъде оценяван както от църковните власти, така и от гражданските власти. Защото всяка една икона, всеки един стенопис, всеки един детайл крие определено християнско послание. И това послание трябва да бъде разчетено от хората, които ги гледат. Но за тук трябва да има и качества. И най-важното качество това е вярата. И другото качество, което трябва да го има реставратора, е той да диша с историята на църквата. Реставраторът трябва да бъде безкрайно дисциплиниран. Трябва да укрути в себе си въображението, стремежа да подпомогне дори с творбата, с още нещо. И дори да стиска с зъби, за да запази оригинала по възможно най-перфектно, коректно, верен. За това, че всеки любител, интелигентен, обикновен, среден, иска да възприеме и да почувства автентичното. Предизвикателствата, те са много различни, от различно естество са, зависят изключително от състоянието на, в случая икона, защото говорим за икона, но това важи и за маслена живопис, важи и за стенопис и други такива произведения на изкуство.
Защо казвам, че от състоянието на иконата? Защото има икони с много сложна, предстои много сложна консервация и реставрация. Това е своего рода предизвикателство и то от висша степен предизвикателство. Един пример ще ви дам. Ако попадне една такава икона в ателието, вие оглеждате, реставратор я оглежда и разбира, че тя е една живописана. Некъде във времето, да кажа след 50 или 100 години, някои неща, може би малко разрушени или по друга подбуда, са дорисувани. Лице, ръце, телесните части. Но има и такива икони, които изцяло са преписани. Даже има случаи, когато оригинала отдолу е здрав, изключително в добро състояние и отгоре е нарисувана цялата. Пред реставратора стои дали да запази, ако и горния и долния слой са в видимо добро състояние, с малки, да кажем, загуби, които могат да се възстановят, да ги отдели един от друг или единият, примерно, да го унищожи, за да остане само оригинал. Обикновено това е страхотно изкушение за това и мен ме е изкушавало такова нещо, защото е така много сложна операция и ти дига нивото. Реставраторът не е просто механичен копист, а е съавтор. Защото той към тази вяра, с която зографът правил иконата или стенописът е вършил своята работа, реставраторът прибавя своята вяра. Към онова негово горене, реставраторът прибавя своето горене. Към онова познание, което са имали иконописците, независимо в епохата, която са творили, реставраторът прибавя и своя плам, и своето познание. Голяма част това е удоволствието, когато възстановиш нещо и когато това нещо е произведение на изкуството и то започва да живее един нов живот. Ражда се отново и може да го поставиш в галерията, можеш да го дадеш на колекционера и да знаеш, че си запазил и възродил едно произведение на изкуството, което е хубаво и което ще допринася, ще дава едно естетическо удоволствие на хората, които го гледат. Ето тези икони, които са тук, тези икони са рисувани по 2-3 месеца от художника, за да предаде образа, който трябва да бъде. Нали? Докато други художници могат да го направят този образ за един ден, примерно, може да го нарисува, но няма да има това излъчване, което има направено от истинския вярващ човек и истинския познаващ писанието и познаващ житието на светията, който рисува, примерно. Древните стенописи, древните икони трябва да се пазят, защото те нямат само смисъл на артефакти от отминали епохи. Те са носители на едно непреходно учение. Те са носители на едно послание, валидно за всички времена, за всички епохи и за всички хора. Те могат да бъдат възприяти от всички, независимо от тяхното образование. И те не заместват, но допълват. При крайния резултат, при завършване на реставрация, когато правиш ретуши, каква е естетиката, все пак има така естетично, как да го направиш така, че да се възприема най-добре. Да го приведеш в такъв вид, експозиционен вид. Това е предназначено за хората, за народа, както стенописите. Тия стенописи, това е нещо като комикс и то не е за мен, защото аз горе-долу разбирам. Не е за свещеника, защото той разбира. Това е за обикновените хора, които не знаят даже да четат. Да го видят в картинки, развитието, примерно живота на Христос, кои са основните празници. Това като го гледа и добива реална представа за какво става въпрос. Иначе не може да чете, не е чел Библията, не разбира символиката, естетиката в православието, но като му го покажеш така, особено назидателни са сцените на страшния съд. Там като видят какво стават тия грешниците, дето са нарушили Божите заповеди и като погледнат какво ги чака, стават вече послушни. Преди да се насочи към реставрацията,
Лъчезар, както всичките ги наричаме Лъчко, имаше добри резултати в живописта. Участваше в окръжни изложби и то с много добър успех. Според мен той е добър пример за любов към професията и ми прави впечатление, че той с голяма отдаденост помага на младите колеги и не си жали силите да ги насочва в реставрацията. С художника Лъчезар Стефанов се познаваме от много години. Заедно сме учили в академията, всеки в своята специалност. С времето, което се познаваме, винаги е бил изключително отзивчив. Помагал ми е и на мен лично по технология на живописта. Заедно сме ходили на пленери, рисували сме. Бил съм съпричастен към всички негови успехи, пътуването му в чужбина. И по мое мнение е един изключителен професионалист, който в почти всички жанрове на реставрацията си изявил. Икони, стенописи, мозайки. Възхищавал съм му се винаги на неговото търпение и желанието му да извежда нещата до край. Даже един портрет съм му направил от времето, когато бяхме по-млади и по-щастливи, за разлика от днес. В най-хубавото му време, нали, той като мъж винаги бил харесван, нали, хубав човек. От дистанцията на времето и натрупания опит, който имам в реставрацията, бих препоръчал на младите колеги, които току-що завършват, в никакъв случай да не се приемат на сериозно. Направят ли го това, ще сбъркат страшно много, защото аз съм минал по този път и знам какво ме очаква, какво и на тях ще се случи. Ако решат, че са велики реставратори, това не бива да им се случва. Не бива да го допускат. Препоръчвам ми да не се срамуват да поискат помощ от колега с по-дълъг опит. Никак не е срамно. Това е обмяна на мисли, да дойде да ти погледне това, което имаш намерение да направиш, да си каже мнението. Това е много полезно, според мен. Значението за реставрирането е огромно. Не може на всеки, който има тъпия за завършено художествено образование, да бъде реставратор. Тук трябва сърце. Тук трябва разсъждение. Тук трябва отвореност към Бога. Тук трябва и молитва. Имах много рядката възможност да се срещна с такива хора. Това беше екипа, който възстановяваше мозайките в Свети Александър Невски. Всички тези хора след кончената на техния ръководител продължиха плодотворно да работят. И тогава аз съм свидетел на нещо, което беше подвиг. Как само по една снимка и една неясна скица катиторската мозайка върху царския трон беше възстановена. Това могат да направят само хора, които са вярващи и които имат богопознание.